Млади и не толкова млади любители и професионалисти в мотокроса дадоха най-доброто от себе си през почивните дни на мотопистата в землището на село Рубци. Близо 30 участници от цялата страна показаха майсторско каране в 4 класа. Клас 65 кубически сантиметра, клас 85 кубически сантиметра и клас MX3, разделен на два класа – до 250 и от 250 до 450 кубически сантиметра. Единствената дама в класа 65 кубически сантиметра бе Виктория Георгиева. Страстта към моторите момичето наследява от баща си, въпреки че е само на 11 години. Вики е категорична, че това е нейният спорт. Занимавам се с този спорт от 3 вече години. Ходих на много състезания, но не се класирвам. Къде си ходила на състезания? Еми в Кула. Тази година първото състезание беше в Мездрея. Миналата година на Рубци, на Белоградчик. И по-предишната година на тренировки. Второто дамско участие бе на Мими Гогова от Берковица. 16-годишното момиче показа майсторско каране в клас MX3 до 250 кубически сантиметра. На пистата в Рубци идва за втора година. Всъщност, от тогава започва и да кара. Вземи едно малко моторче, като бях малка. И понеже паднах и го продавахме. И прекъснах доста години. И миналата година гледахме мотокрос и реши да ми вземе. И така се започна. От малък на по-голям и до 250 кубика. Карах северо-западния шампионат и тази година републиканския в MX3. Какви са резултатите? Ами, добре са, като за първи път е според мен доста добре. Цели се на високо. Надявам се след 2 години най-много да съм в световен шампионат. И в 4-те класа участниците караха в 2 манша. При по-малката кубатура на моторите времето на един манш бе 10 минути, а при по-големите 15 минути. Професионално каране на пистата с дължина над 1000 метра показа и миналогодишният победител в източноевропейския шампионат по мотокрос Любомир Васев. В клас MX2 през 2014 година допничанинът събира 241 точки, с което печели и първото място. Тук в Рубци идвам за първа година, просто защото няма състезание от републиканския шампионат и е свободна неделя. За първи път ми е състезанието в 250 кубика, а миналата година карах 85. Мисля, че може би още малко можеше по-добро каране да направя, но в квалификациите вчера направих по-добро каране, но сега може би нещо късмета не беше с мен. Най-малкият участник в мотокроса беше на 6 години, а най-възрастният на 66. Години наред Тони Тодоров от Ковачица се утвърждава като един от най-добрите в този спорт. Всяка година се явяват се млади дечица. Евала, значи сърцата тупат като на Кавазакито 65. И на вас ви правят удоволствие, и на мене ми правят, защото понеже сме си от този бранш и не пропускаме. Всичко друго зарезваме, но тук трябва да дойдете. Има напредък от този спорт, ще се възвърна. Аз тук с вашия организатор Вергил сме карали на времето. Както виждате, той подкрепя и иска нещо да се възроди. И става вече четвърта година, ако се лъжен, тук го има. Кула 1-2 години бяга напред. Трасета стават все по така, както пише в книгите. Тежички, но децата и мотоциклистите не се плашат. Пилотите са с темп. Отиват напред и така. We'll be right back.
По отношение на организацията и провеждането на мотокроса, хората бяха категорични, че всичко отново е минало на високо ниво, каквото заслужават и участниците, и публиката. Мотокрос Рубци за сетен път показахме, че премина на ниво, когато всички помагат с каквото могат на време. Тук трябва да благодаря на всички, които ни подкрепиха, включително вие излъчвате нашето мероприятие, общината, да не ги изреждам, фирми, там, спонсори и така нататък. Се надявам, че сме зарадвали всички тия гости и на година, дай Боже, отново да можем да се събереме тук и да направим същото мероприятие, даже по-добро, на по-високо ниво и с повече зрители. Надявам се всички заедно да го популяризираме. Спортът е много атрактивен и мисля, че заслужава да го се радваме всички. След изключително атрактивни маншове бяха определени и крайните победители в четирите класа. На трето място в клас 65 кубически сантиметра се класира Мартин Бурбелов. На второ – Виктория Георгиева, а първото място за Петър Станков. Клас 85 кубически сантиметра, трети стан на Денис Цанков, втори Радослав Бисеров и първи Тошко Николаев. Клас MX3 до 40 години и до 250 кубика, трети се класира Радослав Цветанов, втори стана Людмил Александров, а първото място заслужено бе отредено на миналогодишния победител в източноевропейския шампионат по мотокрос Любомир Васев. До 250 кубика, но над 40 години Николай Цветанов си извоюва третото място. Въпреки, че няма навършени 40 години, единствената дама в този клас, Мими Гогова, зае второто място на най-високото стъпало в клас до 250 кубически сантиметра. Стъпи Ивайло Бързашки. Най-мощният клас от 250 до 450 кубика, трети се класира Тодор Ковачев, втори Захари Томов и първи Илиан Гоцов. Награди имаше и за най-малък участник, за най-атрактивен състезател, за дамско участие, както и за организатора Станислав Марков.